така, днес ще пробваме гледах едно клипче в Анти Студио, където те правят едни сапунени балони и сега ще пробваме. За целта ни трябва веро, чиния, чашка с вода и половинка очише. Такъв ластик, ножица и нормална мокра капа. И първо отваряме, слагаме хартията и трябва да е стегната отгоре. След това слагаме ластика. Опа. И завързваме здраво. И сега ето това го изрязваме, за да не стърчи така напречи. И като за чашата започваме да изливаме малко вода. Някъде ето толкова, за да има за повече пъти. И най-накрая е верото. Сложете повече веро. Стига! Не! И сега е време да пробваме. И потапваме волечко. Става. Ето, стана, получи се, много е хубаво. Еми, добре, мамо. Готино стана. Чао! Чао!